Тей, нагласили сме с електроженчето. Долу-горе сме се нагласили. Не е добре. Ще трябва леко да го надигна. И сега ще нагласим и лоста за превключването на скоростта и почваме да го заваряваме. Нагласили сме си новия шлем за заваряне. Много добре. За 30 лева от Hallmax, top of the top. И те почти сме готови. Нагласих си новата стойка за телефона да снимай. Я да видим сега как ще го нагласим. Добре, стана. Cause I'm young and I'm black and my hat's real low. Do I look like a mind reader, sir? I don't know. Am I under arrest or should I get a smoke? You was doing 55.